Днес хора ще играем една игра, де се казва Block Me Go. Хора, ето виждате как игра и той съм аз. Днес сигурно може да спечелим, само трябва да стоите при нас. Само ако може, please ми дайте 100 лайка на едно видео. Please, хора. Мечта си за едно нещо, баби. Човек, ти не е възможно как да нямате лайкове, баби. Нали? Посегна, брат. Я ме дай веднага металото. Време е за битка. Ще взема ето е. Ана, падна ми телефона. Извинявайте хора, че ви стреснах. Но ми паднаше телефона, тъй че спокойно хора. Днес може спокойно да играе. Ема както искате да молите, ема. Здрасти! Ние ще направим много як видео. Поразнимаем на такос, после и такос. И време е за битката. Хора. Не! Помощ! Не, умрях. Все умирам, бе, хора. Защо умирам, не знам. Я да си взема жълтиковото. Тук ще е моята работа. Вече. Хора. Колко е хубаво. Само, че не е истинско, ми е фейк. Време. Но спокойно, хора. Може сега лайкните и ще ви кажа защо. Човек. Значи, по принцип, това е най-яката игра. Казва съм, Block Me Go. Ама Block Me не е разделено, ами съберено. Да съберат и Go е вече, така беше, вече е разделено. Block Me Go. Имате много игри да играете с него, тъй че решавате какви игри може да си имаш. И то сега ми се сърди, дето не му давам злата. Как би искаш да ти дам? И отиваме сега да се бием. Извинявайте хора, че се предадох на серията, но аз просто съм един ненормален. Човек, нека да се стягам и не искам нито да умирам. И да ми откраднат яйцето. Той са яйцата, които трябва да ги пазиш. Иначе ако не ги пазиш, ще стане много голям проблем. Иначе ще загубиш яйцата и повече няма да ги има яйцата и ти ще умреш. Без яйцата може да се спомняш. Без яйцата не може да се спомниш. Иначе, ако може да се спомните, ама трябва яйцето да се пази. Там е. Изглежда зелено е, там нагоре пише green. 4 сме на 4 и нормално сега играем. Не е чак толкова гадно, но играе нормално. Та сега е най-яката. В принцип,
Аз нямам кар паркинг, но вашата игра е кар паркинг или Roblox. Roblox е много скучна, човек. Хора, знам, че е скучна, но човек, ти не е честно само да играят в Roblox. Просто Roblox, разбирате ли, че е скучна? Не мога. Да ви кажа, чуйте сега. Първо което и второ на което не знаят какво да правят в Roblox, трето на трето знаят какво да правят. То е ясно, че не знаят какво да правят, извинявайте хора, ама някой ма би, хора, моля помощ, не! Хора, бе, тук сме слабаци. Пари отидете да бийте, бе, Да, ние умираме, бе. Човек, аз много се притеснявам, защото човек. Аз много се притеснявам, защото. Хора, стейте ви, нека да ме гледат, ама не. Хора, помощ! Не! Помощ! Моля ви много, брат, сейте ме. Чакай малко, бе. Вика, кога сте го обгитнали, бе? Човек. Не. Аз обърквам вече, не съм. Може ли малко диаманти, моля се? Чакай да обгитна. Айде.
Ех, малей. А защо не говорих, не знам. Мислех, че съм изключен, но не. Тъй, че хора, днес ще победим една игра с вас. Хора, последно, пишете в коментарите как ви харесва или не ви харесва. Ако не ви харесва, мога ви говоря на английски, на български. Само последвайте за канала ми да се радвам. Иначе ще се раздрава. Но човек не е хубаво те да правите. В принцип аз обичам да съм най-добрият човек, да можем да получим най-хубавия си канал. Моля ви хора, please. Аз много съмолявам за вас, защото човек, вие сте ми най-хубавото човече. Който ме последва най-добрият човек е той. В принцип, нищо, че имам 49 лайка. Аз просто искам да имам лайкове. За добро. Не за лошо, ами просто искам за добро. Ех. Аз ще ти дам на тебе ти. Хора, предпочитате ли Car Parking или Brawl Stars? Какво предпочитате най-много да се каже? А хора, кое ще е най-хубавото? Пишете в коментара. Car Parking или Brawl Stars? Хора, следно ви казвам, че ви сте ми най-доброто сърце, защото човек без вас няма как да има много лайкове, бат. Хора, май някой идва при мене. Какво апгрейдва, бе? Шакай се. Тъс няма сор ли, бе? Ана... Хора, помощ! Не мога да изтъпят с малумната. Хора, трябва да се тръгвам, бат, че ще става голям проблем, бат. Хора, предпочитате ли Blockman или Minecraft? Кое най-много предпочитате? Blockman е просто едни блоксове, дето виж как се гледа. Той е просто като Minecraft, ама не Minecraft. Не се казва и дори Minecraft, а се казва просто Blockman. Защото те решиха, човек. Аз знам, че Blockman се казвате, но не е точно Blockman, а се казва човек, който е с боксове. Това казаха, че той не е оф. Че той Blockman са най-добрите хора. Хора, не ви давам да гласувате за Blockman, ами просто казвам, че Blockman е хубава игра. Аз малък съм играл, но не знам как да използвам YouTube, че да заснимам.
Тъй, че хора, предпочитам на много блока ни Brawl Stars. Наистина, хора. Не е шега работа. Е истина. Хора, като получиш 25 не кристала, те се казва диамант, може да си отключите, за да стане силен, здрав или прав, или корав, или не знам си кое. Човек сега започва да се атакуват. Хора, ще е много яко. Точно може да целя ли? Какво да правя за? Хора, много е интересно сега да гледаме. Човек. Ох, тъс пък режи изобщо. Ти откъде го получи? Ей! Ти откъде го получи? Ей, какви е често, да. Хора, аз трябва да им дам вече много диаманти, бат. Не мога да се разбирате. Вземайте всичко. Вземайте той. Вземайте направо той цялото. Давай още си моите. Съхраня и тъй. Аз ще давам диаманти, да може после да станем най-добрици. Той представлява вече блокмен. Аз да съм направил като паркурист. Аре ти, защо не се апгрейдна? Трябва ти 8 ли? Апгрейдни са най-сетне. Взимай да ставате силни човек, идват. Ата бе! Получихме 18! Добре! Не, ела бе! Такъв! Ела бе! Ела ти дам тя диаманти бе! Ела ти ги дам!
Умрях! Казвам са Клеон Комодо. Май не с хора, май ще приключваме. След 3, 2, хора. Май наистина трябва да приключим, че не знам. Чао хора, обичам ви много. Чао, чао.